Здравейте, YouTube! Здравейте! Отново сме в фитнес Хамър Овче купел и днес с Мишел ще ви представим една тренировка за горната част на тялото. И както знаем, в физиологията на мъжете и жените, ако при долната част почти няма разлика, то при горната не е така. Там разликата е доста голяма. Затова трябва доста повече усилия да положат дамите, за да изградат мускулатура. Затова днес ще ви покажем как може да стане това. Да започваме. Започваме с загрявка, както обикновено, 10-15 минути минимум. Препоръчвам, за да караме тялото в работен режим. И тъй като днес ще работим върху горната част на тялото, включваме и ръцете в движението, за да загреем хубаво 10-15 минути, умерено темпо и започваме. И започваме с раменете, може би една от най-трудните мускулни групи за дамите, като същевременно ще загреем и раменните стави с едно упражнение, което ще има елемент на статично натоварване и по този начин ще стане доста по-трудно. Като същевременно ще използваме лека тежест, но ще натовариме раменете почти до максимум. Ето как ще стане това точно. Сядаме по-накрая на пейката и леко се привеждаме напред с полуразгънати ръце. Започваме разтваряне в страни, задържане, напред, задържане, нагоре и връщаме по същия начин. Това е едно повторение. Ето показвам пак. Има елементи на статично натоварване, както се вижда. Изпълняваме 10 такива повторения, след което се облягаме и довършваме с раменни преси нагоре, право нагоре. Тук изпълнението е в една равнина, се движат гирите, право нагоре, тъй като някои от тук започват и горе ги събират, но този път ще го изпълним по този начин. Тръгваме и завършваме в една равнина. Заповядай. Добре. 10 плюс 10 повторения. Те 2,5 не знам колко ще се справя, но... Така ли беше? Окей. Сега по същия начин връщаш. Чудесно. Тежестта не е много голяма, но благодарение на статичното натоварване усилва изпълнението. Прекрасно! Добре, за момента е добре. Добре, сега се облегни. Без да събираш много гирите горе. Опитвай се да върват в една равнина. Добре. Успя. Колко пъти трябва да се повтори? 3 такива серии. Добре. Като третата вече може би ще е до отказ. Добре. Трудничко беше. Почивка.
Същото за краката беше ужасно. Беше ужасно. Помнеше се тренировката след Не това. съм го забравила. Що ме помниш до днес, значи е била ефективна. Тук почивките са относително кратки, защото рамото е малка Това мускулна група. означаваше, може да седнеш да Схваща се побързаш. бързо, но за да не изгубиме максимално напомпване, не почиваме прекалено дълго. Станаха ли се раменете? Да. Тя последна серия ще е ужасна. Третата серия може да намалиме до 8 повторения първата част, втората си остава пак 10. Добре. Тъй като Съжалиме, вече ма. наистина ще ти е доста трудно. Правиме плавен преход от рамо към гръдни мускули и много дами са ми казвали, аз имам гърди, за какво да ги тренирам. Мишел, твоето мнение какво е по въпроса? Сега ще го И ти си разберем. имаш. И аз имам, не съм. Но все пак под тези гърди има още едни гърди, които са да. гръдните мускули, Издребняване вече. което е фокусът на нашата тренировка. Ще ги направим на тази машина. Тук много е важна стойката. Трябва да изпъчим гърдите максимално напред, раменния пояс да го дадем назад. Тук да можем да си проврем ръката. Опорните точки са ни таза и горната част на гърба. Можем да си подадем ръкохватките по този начин. Лактите са леко потъгъл. Нито много нагоре, нито много надолу. Ето по този начин. Накрая задържаме, изцеждаме една секунда и бавно връщаме. Ето по този начин изпълняваш 15 повторения. Накрая също можеш да събереш още малко лактите, за да акцентираш върху гръдните мускули, да ги изцедиш максимално. Добре. Окей. Обаче не го правя правилно. Изпълняваме малко повече повторения. Но като гледам, може да ти коригираме тежестта към по-високо. Перфектно ми е. Не се натоварваш достатъчно видимо. На втората серия вече ще издъхна. А кога е по-добре да се вдишва и да се издишва при правенето на самото упражнение? Обикновено винаги при негативната част се вдишва, при позитивната се издишва. Да. Като ако е много тежка серията, има варианти да се издиша накрая на позитивната част. Да. Добре. Три серии или от това упражнение? 3 серии. Правиме по 3 за щастие днес. И продължаваме с още едно упражнение, което ще е малко по-трудно. Ще включим изолиращо упражнение и след това изтласкване, което ще има и вече спомагателни мускулни групи. Трицепса ще помогне. За да довършим серията, започваме с флайс с гирички, 10 повторения, последван от
изтласкване с гирички. Казвам как се изпълнява движението. Тръгваме отгоре с полуразтегнати ръце над долната част на гърдите. Започваме бавно и под контрол да разтваряме и събираме малко по-експлозивно, като гледаме също лактите да са леко нагоре. По този начин 10 повторения. След това завъртаме гирите и продължаваме с 10 изтласквания, които отново са над долната част на гърдите. Може. При самото пускане просто ми е трудно да си задържа ръцете и китките и после без да ми мърдат и китките и ръцете да го изправя. Нормално е, тук се изисква повече баланс, но като цяло изпълнението ти е добро. Ти знаеш, верно 90% от жените казват, аз гърди си имам, за какво да ги тренирам, нали? А пък все пак и там има мускул. Всеки един мускул трябва да се тренира. Продължаваме с гърба, една голяма мускулна група, която изисква повече фокус за правилно изпълнение. И започваме с тази машина, където леката корекция е, че минаваме по-напред, не се облягаме на облегалката, хващаме успореден хват и се изнасяме напред по този начин, като в горна позиция не разгъваме ръцете до край, седат леко присвити, даваме назад лактите и задържаме в пиковата контракция 1 секунда. Долно положение, връщаме под контрол и експлозивно надолу. Ето това се получава като движение. По този начин акцентираме върху ширината на гърба или върху латисимус. Изпълняваш 3 серии по 12 повторения. 12? Да. Мога да кажа, че съм като някакъв Херкулес. Добре, не изпъваш ръцете до край. Горна позиция. Лактите леко назад идват. Тук рамото ми изпуква много странно. Това... Това си е мой дефект. Не, когато пускаш прекалено, вече да... Тогава натоварваш ставите. Затова препоръчвам в горна позиция да са полуразгънати ръцете, да не се разгъват до край. По този начин, нали, мускула е под постоянно напрежение и не натоварваме ставите. Да, все едно се изпуска. Иначе остава да виси все едно на ставата. Да. И... Разбрах.
За това и в началото казах, че контролът тук трябва да е много прецизен. Да, бе, да. Последното едва го изкарах. До сега работехме за ширина на гърба, сега ще работим за дълбочина. И за тази цел се изправяме съответно и леко се накланяме напред. Хващаме ръкохватките и тук идеята е лактите да са в почти една равнина с раменете, малко по-надолу от тях. Тоест раменете са на това ниво, малко по-надолу. И започваме, като пак не изпъваме до край ръцете, леко присвити седат. Задържаме накрая, рязко и задържаме и бавно връщаме. Отново 12 повторения изпълняваме. Не изпъваш до край ръцете пак. И хвани максимално тясно. Още една идея, стесни хвата. Така. Да. Също внимавай и двата лакъта да са в една равнина. Дясната ръка леко пада надолу. Да. Бе, защо едната ми ръка е по-различна? Обърквам се. Винаги едната половина на тялото е по-различна от другата. Продължаваме с бицепсите, тъй като до сега сме ги подготвили с упражненията за гърба. Като ще направиме бицепсово сгъване от долен скрипец с права ръкохватка в дроп серия двойна. Изпълнява се по следния начин. Изнасяме лактите пред тялото. Не разгъваме съвсем до край ръцете, съответно. Рязко сгъваме, задържаме за една секунда и бавно и под контрол връщаме. Ето така, изпълняваме 10 повторения, след което намалям тежестта с 50% и изпълняваш още 10 повторения. Добре. Заповядай. Точно Окей. така, да. Добре. Почва да натежава. Много. А е целта. Това си го представях много по-лесно. Затова е дроп серия. Ужасно е.
за да И станеш свикаме като сега, дроб. ще ми олекне с 2,5, то ми стана То стана по-тежко. по-тежко, нали? Направо, да. Ще има мускулна треска на бицепсите. майка си. Ужасно. Майко, той се поду направо. Ужас. Ще гръмне. И завършваме с трицепсово разгъване от хоризонтален лек с гирички. Изпълнява се последният начин. Успорени ръцете. Леко спускаме отстрани на главата и връщаме абсолютно до край. Тук вече движението е пълно. Под контрол трябва да е през цялото време. Отново 12 повторения. Това е едно доста изолиращо упражнение и в началото, ако ви се струва лесно, накрая вече става доста трудно. Май си за тройки, като гледам така. Не глупости, много е зле. Не, добре ми е, Ще сега пробвам, ми е все пак добре. ще пробвам. Половин килограм няма да се усети. Усеща се този половин килограм. Ще върнем на 2,5 май, на третата серия. До отказ. Абсолютно беше отказ. Добре, Чакай, ще връщаме си на го- 2,5. Айде. Си го довърша, имам още 2. Дроп серия. Добре. Вляк. Изморихме ги. Беше ми лесно и в един момент просто нещо стана фраз и Така е, тук е изведнъж, просто спря. Забиха. изведнъж отказват, тъй като е много изолиращо Да, движение. наистина се усеща доста по-изолиращо. И това беше нашето предложение за тренировка за горната част за дамите, където обхващаме всички мускулни групи. Надявам се да ви хареса. Изпробвайте я, пишете в коментарите как ви се е отразила и ни очаквайте скоро с нова тренировка за квадрицепси.